Ако не обичаш овесни ядки, точно след една минута това няма да бъде така. Направо взимам цялата тава, някакво остане. Протеина е естествено на iCanFit, най-добрия на пазара. Може да го вземете с промокод ALEX10 от supermart.bg. Какао, сода, скир. Ще да забравя подсладител. Едно еспресо. Една доза ванилов протеин, естествено пак на iCanFit. А в трите ми книги има над 260 брутално вкусни рецепти, като наистина най-добрите съм оставил за там. Така линк в профила и ги взимай.